Здравейте хора, аз съм Мартин Беге и днеска ще снимаме на FIFA Mobile. Супер! И ще направим ето този Earphone Challenge. Извинете, но днескашния епизод ще бъде без камера. Тупалка, yes! Това не беше. О, хора, това е лесно, това е лесно. Easy game. Easy game. Yes. Лесно, лесно, като фасу. Infirm pack. Гартланд. Лайф Еванс. Тук няма да ми даде плеер, но не знам кой ще ми даде. Ей, това хора, мога искам да го опитам, не съм го използвал. Ползвам за пандио коща от Япа, което е малко вероятно. Което е гадно, но все пак става. Браво бе! Мой човек! Бам! 4 от 4 хора! Перфектно! Перфектно! Супер! Хорис! Колко яко изглежда! Смейло. Ух, чайте, че тук колко сал. Ще не имам. Олеле, олеле. Колко мача имам да играя. Но няма да ги играя. И хора, днеска. За края на клипа ще направя нещо специално, но да продължа. Но оттам, където трябваше да започнем. Еспаньол. Днеска ще играем също Еспаньол. И също Реал Мадрид. Което не е много трудно чак срещу Реал Мадрид, но мисля, че ще бъдат не по-достоен противник от Барселона. Защото Барса са много. Вот да. Ай, това няма тая, бе. Леко повдигни. Чакай. Ето го. Опа, не в този гъл. Ей, в този става. Перфектно комбо. Запълшителен удар. Интересно. Еспаньол не играят чак толкова добре, но добре все пак си играят. Перфектно си играят. Очаквах нещо много по-сериозно. Но все пак. Супер яко щеше да стане, ако беше минал. Е, перфектно. Перфектно! 18-та минута, 2 на 0, лесно, лесно. Много е лесно, хора. Давай. Доста добре, ако питате мене. Рашфорда, стига бе. Пак искам. Обаче то път пропа.
Сервис, сервис, давай. Дай бы побраться ты бы. Макпуаим. А, мне тогда я вторая, да, посту выждам. Не, на первом меня тогда. Странно. Вон из гла... А, перфектно. Перфектно, пасуе. Леко. Сега тука няма да шуча. Направо я подам тука и тука ще шуча. Или пак краша подам. Също така, имам един мой приятел. Искам да се абонирате за него. Каналът му се казва Антуан Беге. Моля ви се, абонирайте се, за да има повече абонати. Така и на мен ще ми е по-добре. Като знам, че има колкото мене. Е, почти колкото мене да има. Да. Той не може да я метни. Много беше смешно. А, добре. Чакай. Красота, красота. И Лиличич полудя. Полудя. Вот, вот, вот. Вот, вот. Обрани са. А так. Чакай пак. А так, а перфектен си. Не центра, не, но и така става. Е, да я беше настигнал. Ух! Хора, извинете, но толкова из... Но... Иличич, без да иска из бомби. Знаете кой е? Рашфорд. Ай, папа, айде бе! Бронзак си. Не си бронзак, де. Еми хора, това не може да са фани, но добре играят испанел. Не чак перфектно, но сил... силни са. Сигурно са силни са. Ох, колко добре. Колко добре ми се справят. Хора, този епизод ще бъде някъде към по-кратките, защото 9 сигурно ще бъде мача, което не е много приятно. Но 9 минути ще бъде мача, и, защото нали говорих някои неща. И тогава, и, оф, на кой подавам, тогава мисля, да направя едно нещо. Да отворим един такъв пак Рокис. Рок пак ще го наричам. Рок пак. Откъдето може да не са падни много добри. И съм запазил един пак. Също от вчера. Ух! И това исках. Кажа, чакай. Ася. Перфектно за Рашфорд. Не. Не видях стила на Ива. Чакай. Стой така. Не. Чакай бе. Ай, серви, по-бърз си. Ко се плънчам тук? Айде, чакай, чакай. А, така. Да, почти до 9-та минута. Но, оооо, от 10 удара 9 точни. Да, Реал Мадрид ги бяхме били. Ето което ви подготвях. Трики пак. Отварям го пред вас, хора. Първият ми трики пак. А, супер. Комис. И дух отказал. Кой би отказал обаче? Вижте, вижте, вижте колко яко. Вижте колко роки пака. Супер. Сега ще отворим един рок пак. Първият ми рок пак, така ще го наричам. Къде беше рок пак? Един, два, ето го.
drugu kola hop, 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 hop. И момента на истината. Rocky Pack пред вас. Първият ми Rocky Pack, който отварям. И тук задължително ми се пада плеер. О, заби. Заби гадно. Още се върна, когато спря забиване. И хора, върнах се. Отваряме Rocky Pack. Колко? Един Rocky Player. Давай! Аугустин! Yes! Yes! Еза, еза, еза! Много добър! Аугустин, хора, това е на Плая Мирантес. Това значи, че това е дясното крило, резервното дясно крило на Париж Сен-Жермен. 68-6. Много добър е. Той е много смешен. И хора, мисля това, дали само една така тренировка ще направим. И ще свършим епизода. И онова. Ей! Лайган, бе. А така е. Така ще ги правиме. Винаги така ще ги правиме. Стига, стига. Фаня тая, бе. Фана я. Тая не може да я фаниш, брат. И колко ти да искаш, може да фаниш. Тупалка. Фаня тая, бе. Чакай, чакай. Обърни се. Леко. Перфектно. От първа път. Изчакайте, хора. И хора, продължавам. Така, пак, тук ми се запая. И е това нещо, искам да питам. Много искам да го направя. И да сложим Аугустин, обаче лошото е, че Аугустин не може да играе. Да беше ЛМ. И това е трудно. Хора, сега някой да ни каже, че съм, но това е супер трудно. Фания тая е. Един от втория път успяхме. Но три успях. Всяко от плеер ще ми дадеш. О, супер скием! Да ми го увеличиш. И 70 мит беше станал. Лош, лош. Бронз хорди. Хора скоро ще направя едно нещо, но няма да бъде чак толкова скоро. Но когато го направят, тогава. И в AC-а, като го кача, 2 часа по-късно тогава ще направя пак клип. Още един клип. Но няма да бъде чак толкова хубав. Сега съм 14 левел. Аугустин, ето го. Лошото е, че ако сложа, само това ще ви кажа, слагайте в кажете в коментарите да остане ли с тази схема, с двамата ми нападатели, или да направя схемата. Значи, вие казвате, давам ви три схеми. Тази да остана с нападение и Ченачо, Чо и Рашфорд, или да направя 4-3-3 и да сложа Рашфорд или Ченачо на 3-4-3 или пак обратното, или на 3-4 или на 4-3-3. Вие решавате, на мен ми е все едно, но това е вашето решение. Аз лично предпочитам 4-3-3 и да играе Рашфорд и в резервата да бъде и Ченачо. Макар че и той е силен. И хора, това беше от мен. Аз бях Мартин БГ и до следващото видео. И се абонирайте, да си пътате клип от този канал. Дайте лайк и до скоро!